Здравейте! Сане, ви има ли още? Сам труп се получава. Поп. По-рядко излизат. Хип-хоп. Едно време ще те кара една от дългите рога, само като ги на гриба. Много имаш. И с Тони с камила. Тони много знаеш. Сега няма за какво. Много много готови на готовки и по-малко да ги хей. Да. Вътре номера в края, значи... Ебе! И какво? Значи и тук дам на сито. Чу, създавах изо на фирмата си работя там. Да, да. Тя друга никога не е работила. А само там. Но как е на човек станала ние